Какво може да те направи незаменим кадър в даден бизнес? На първо време това може да е, ако виждаш даден проблем в бизнеса, вместо всеки път да говориш какъв е този проблем, колко е голям и да го критикуваме и съдим, обсъждаме с приятели, приятелки или каквото и да било, по-добре да помислиме какво евентуално решение можем да дадем за този проблем. И да отидем при шефа, шефката, който е там над нас, да дадем конкретно решение за този проблем. Да кажем, опа, този проблем тук ни коства тези и тези пари, обаче какво ще стане, ако направим еди какво си? Тоест, когато ние виждаме проблема, но намерим и решение за него. От друга страна, с отношение, не само към проблема, а и към екипа и към клиентите. Едно от най-ценните неща, които всъщност всеки един човек, който независимо какво работи, е отношението. Ставам свидетел на продавачи в магазин, където, например, държат се по начин, по който аз съм им крив за това, че съм попитал дадено нещо в магазина. Нека бъдем честни. Тези от вас, които ме следите, знаете, че няма да попитам нещо, което да нарочно да дразна някого или да го досаждам. И да, сигурен съм, че има хора, които под някаква форма нещо ви отговарят на криво, докато си вършите работата, обаче ваше е решението по какъв начин ще реагирате на това нещо. Така че отношението е едно от най-ценните неща в всяко едно нещо. Така че не забравяйте, да си добър е начин на живот. Не е нещо, което да правим само в свободното си време. Успех!